Здравейте, сега ще ви покажа един фокус с асаци попове. Ето ги, те са, ето ги поповете. Събираме ги. Ето вижте тестето, ново е. Така. Слагаме ги отгоре. И почваме да правим така. Вижте. Хоп. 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 И сега правим ето така. И 3 карти. Само. Значи, от тук почваме. Иначе се обърках. Значи, слагаме тук само да нагасим. Значи, асо и 3 карти. Само, ето така да се вижда. След това правим така, слагаме 3 карти и обръщаме. След това слагаме 3 карти. И сега трябва да ми кажете някъде стоп. Например, стоп. Сега още един път. Стоп. И сега първата карта с гръб е двойка пика. Така. Значи сега разменяме двойката пика така с асото. И минаваме така отгоре. Отгоре с асата. Нали тук с асата минаваме. Хоп. Обаче асатите са станали на двойки. Така. Сега какво правим? Разменяме местата. Правим така. Хоп. И поповете са станали на асаци. Я да видим тук двойките би трябва да са. Не, тук трябва да са евентуално поповете. Ето как става фокуса. Значи трябва да взимате всичките двойки и ги слагате отгоре на тестето. След това взимате асаци. Поповете трябва да са отгоре. След това правите брейк на 3 двойки. Ето така. След това, като ги сложите отгоре, взимате и двойките, трите двойки. Обаче не ги покажете така, защото отдолу ще се види двойка. Почвате да правите така. Задължително. Така. Хоп. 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 И после оставите отгоре, взимате само асоти. И нареждате така 3. Нали, тук са двойките. След това не покажете така, защото ще се видят асат. Правите така 3, тук ще е поп. След това нали горната е поп. Нареждате и тук са поповете. След това тук е двойката. Трябва да кажа някъде стоп. Стоп. Сега да ви кажа още едно нещо. Като покажете така, ще се види, че тук е двойката. Затова трябва да се каже още един път стоп. Пример сега стоп, ето. И той естествено ще се поеме двойката. Връщате я. След вече не ви трябва. Иначе тук са двойки, тук са асаци, тук са попове. Но така да размените местата. Правите така, например. Извинявайте, че обърках се, тук са асаци. Правите така, с попа. Хоп. Готово. После разменяте така местата. Минавате. Обръщате. Пак минавате. И обръщате. Така, надявам се фокуса да ви е харесал. Пишете коментари и гласувайте. Довиждане.